Здравейте, уважаеми зрители! Започва отново понеделнишката демокрация. Днес сме в ситуация на блокада, държава под блокада, заради протестите на зърнопроизводителите и на някои други фермери, които се присъединиха към тях. Това е темата ни днес. Вижте какви са нашите предварителни намерения за разговора тази вечер. Национален протест започна след отварянето на границите на България за внос на украинско зърно. Справедливи ли са исканията на земеделците? Какви са интересите на потребителите на бюджета? По темата земеделският министър Кирил Вътев, Яни Янев от Сдружението на производителите на растителни масла и маслопродукти, Ангел Вукодинов от Националната асоциация на зърнопроизводителите, екологът Тома Белев. До тук в студиото сме с господин Янев и господин Белев. Господин Вукодинов изпитва транспортни неволи, но не заради протестите, а заради ремонтите в София. Очакваме го всеки момент да се присъедини пред нас, за да ни представи гледната точка на протестиращите. Още едно уточнение по отношение на земеделския министър Кирил Вътев. Имахме принципна договорка с него в петък. Предвид ситуацията, която е доста динамична и доста напрегната, днес не успяхме да установим връзка отново с него. Редакторът на предаването ще се опита малко по-късно да направи последен отчаян опит да свържем с господин Кирил Вътев, така че ако сте били подведени и не успеем да осъществим тази връзка, моля за извинение. Със сигурност обаче връзката с вас ще бъде жива по време на това предаване. Знаете, вече опциите са две. Едната е по телефон на 02-408-4257. Другата е по Viber, където имате възможността и да се покажете, стига да искате, разбира се, за нас ще бъде удоволствие. Viber номерът ни е 0884-68-0906. И така, добър вечер на гостите, които вече са физически в студиото. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Бих искал да ви помоля в началото за един коментар. Как ви се струват протестите на зърнопроизводителите, чисто генерално, чисто философски? Едната гледна точка е, че те имат право, имат справедливи искания. Другата гледна точка е, че в това, което правят, има елемент на изнудване, има елемент на политически искания, има елемент на неща, които не се изказват явно пред обществото. Ние като сдружение подкрепяме исканията на земеделските производители по отношение обсъждане и мерки за подпомагане за текущата реколта, имам предвид реколта 23-та, понеже тя доста тежка година беше, ниски международни цени, суша, горещо лято, високи разходи за производство, но не ги подкрепяме по отношение на исканията за запазване, забраната за внос на слънчоглед от Украина. Тя е безмислена, ние сме го казвали много пъти, тя не показа никакъв ефект. Още повече България нямаше никакво основание за въвеждане на такава мярка. Понеже в България преди въвеждането на забраната бяха внесени незначителни количества пшеница и царевица. Единствено, по-голямо количество, над 400 000 тона, беше вноса на слънчоглед, но предишната реколтна година ние сме внесли 1 400 000 тона. Разполагаме с капацитети за преработка на слънчоглед двойно по-големи, отколкото България произвежда слънчоглед. Така че ние се нуждаем от тази суровина не само от Украина, от всякакви възможности, внасяме от Румъния, от Молдова. За съжаление, възможности за внос на слънчоглед не са много, тъй като всички големи производители на слънчоглед прилагат защитни мерки. Слънчогледа остава в техните страни, преработва се, изнасят слънчогледо в олио и слънчогледо в шрот. Само да ви попитам, вие усещахте ли някакъв натиск от страна на производителите? Защото мнозина от тях задържаха умишлено да не продават, когато започна войната в Украина. Така с предположението, че цените ще отскочат нагоре. Само че на пазара се случи нещо обратно. Точно това обърка производителите и всички, не само производители и търговци, има и преработватели, които се опитаха да закупат на определени цени, да изчакат и да реализират с печалба. Да, имаше периоди непосредствено след войната, където цените бяха панически тогава, те не бяха истински цени, се плащаше и по 2000 лева на тон слънчоглед.
Но в последствие не се оцени обстановката, задържаше се количеството и говорим и за 2022 година, така че тогава имаше възможност да се продаде слънчогледа на по-добри цени, но пропусна се тази възможност. Началото на 2022 реколта по същия начин започна на по-високи цени, около 1200 лева беше началната стартовата цена. Те продължиха да изчакват по-добри цени, но нашите цени в България са пряко свързани с международните цени. Цените на външните пазари паднаха през този период и те се оказаха, че в един момент трябва да продават и под себестойност. Един много важен въпрос, господин Янев. Евентуалният внос на слънчоглед от Украйна, по ваша гледна точка, ще подбие ли сериозно цените на българските производители? Защото това е сърцевината на спора. Това вече и с срещи с тях също сме го коментирали, че ние купуваме на пазарни цени. Каквато е цената на външния пазар, ние купуваме на тези цени. Още повече, ние се конкурираме. Ако дали ние ще закупиме този слънчоглед от Украина или той ще отиде в някоя друга страна, преработвател, конкурентна на нас, или Украина ще го преработи този слънчоглед, той ще излезе на външния пазар. Но ние винаги купуваме тази стока натоварена с доста разходи, докато дойде до нас. Има и експортна такса 2,9%, има тежка логистика, за която се плащат сериозни суми. Така че ние придобиваме цената на украинския слънчоглед на много по-висока цена, отколкото украинските преработватели придобиват тази цена. Но добре, се конкурираме в Черно море пак с тях. Само преди да продължим, господин Белев, нека да дадем възможност на първия зрител тази вечер да се включи. Заповядайте, вие сте. Добър ден. Здравейте. Добър ден, господа демократи. Аз ще направя едно предложение. Никакво зърно от Украина. Нищо от Украина. Даже и хубавите им девойки не искаме от Украина. Защо така разкаре? Ако е от Съветски съюз, може. Ама няма го Съветски съюз, господин, и това е проблемът. А, кой ви каза, че нямаме Съветски съюз? Имаме. Например... Да не би да живеете 40 години назад, защото аз поне доколкото например, гледам политическата карта... Добре. Слушам ви. Даже ако трябва да се записвам. Австрия. Например, Германия. Бивши канцлери са на хранилка на Газпром. Съветски съюз съществува. Така че само от Съветски съюз. Добре. Никой друг. Добре. Обаче гладни и жадни ще си останем, ако чакаме внос в Съветския съюз. Сега, господин Белев, да чуем и вашата гледна точка към това, което се случва. Ето, господин Янев каза, че подкрепят протеста в частта относно подпомагането, но доколко трябва да се подпомага един бизнес, един бранш, който по официални данни миналата година е 2 милиарда и 500 милиона на чиста печалба? Не може да се казва да подпомагаме общо целия бранш. Както в България, никой не подпомага всички едновременно. Нали, подпомага се нуждаещите. Нали, това е казано и в Библията, който се нуждае. Който не се нуждае, няма нужда от подпомагане. Няма логика, ако някой е примерно 34 милиона лева печалба тая година, да му кажем да те подпомогнем с още 8 милиона. Цитирам случай, не показвам фирмата, но това е реалността. Нали, това не е подпомагане. То е на печалба. Тази печалба е добра. 34 милиона е една добра печалба. И той няма нужда от още 8 милиона, за да какво да направи. Нали, не знам каква е логиката. Абе, никой няма да върне пари отгоре сега. Айде. Но той, въпросът е, че ако попитаме която и да е българска фирма, трябва ли да ви подпомогнем? Да речем да ви платиме заплатата на служителите. Смятате ли, че ще се откаже някой? Вашия работодател ще откаже ли да получи помощ? Независимо дали е на печалба или на ръба, или на загуба. Никой няма да откаже. Трябва да решиме все пак като общество какво подпомага. И това решение да води до някакви стратегически бъдещ, някакво стратегическо бъдеще. Какво се случва в момента
по отношение на земеделската, на обработваемата земя. За 22 години, 2020, до миналата година, територията, заета от зърнени култури, се увеличава от 1,4 милиона хектара на 2,8 милиона хектара. Двойно. Това са 83% от обработваемите земи на България. Ние в случай, аз го коментирам като специалист по околна среда, това е екологична катастрофа. И тази екологична катастрофа ще бъде допълнена с климатичната катастрофа, която видяхме в Царево, но видяхме и в Добруджа с липсата на валежи. И подобно свръхспециализиране. Нали, ние сме бананова република, но вместо с банани са зърнени храни. Нали, подобно свръхспециализиране е рисково за икономиката. Рисково е за околната среда, рисково е за хранителната независимост на България. Тоест, трябва да прецениме все пак доколко да продължим да подпомагаме като общество сектора и в този сектор кого да подпомагаме. Безсмислено е да се подпомагат тези, които нямат нужда от помощ. Няма да коментирам марките на колите или яхтите. Няма нужда. Нали, нека да подпомагаме тези, които имат нужда от помощ, които са на загуба, които тая година са имали 12 мм валежи и не могат да произведат нищо. Тях да ги подпомогнем. Но все пак помощта трябва да е равномерна. Имам предвид да е във всички сектори. Защото според мен в земеделието започнаха да се надяват постоянно на помощи. Няма друг сектор в българската икономика, който да разчита чак толкова много на помощ. Ние, ако искаме да имаме жизнени икономически сектори, помощта трябва да е действително силно премерена. Защото в момента, давам един пример, ако някой производител на вино не може да си продаде виното, какво да затвори, да затвориме границите за внос на чуждо вино, за да може той да си го продаде? Или един производител на бойлери? Ми да, на пазара има 50 вида бойлери и 3 вида български бойлери. Какво, за да може да продаваме българските бойлери, да затвориме, нали, границите, да не влизат чуждите? Нали, това не е логика, която би могла да проработи дългосрочно. Нали, това са краткосрочни решения. И според мен е решението на този конфликт, който се заформи, е между представителите на бизнеса, който се занимава с олио, и представителите на бизнеса, който се занимава с производство на слънчоглед. Държавата може само да участва, да модерира нещо, но да разчитат отново някой, че ще получат допълнителни помощи, защото това са исканията. Нови допълнителни помощи. Нали? Това е един търговски спор, в който незаслужено се вмъква цялото общество. Ние нямаме избор, след като не можем да пътуваме. Само да ви помоля за момент да задържиме, защото имахте много интересни тези, които бих искал да уточним след малко. Да пуснем следващия ни зрител тази вечер. Заповядайте, вие сте. Здравейте. Здравейте. Радвам се, че отново сте на екран. Успешен сезон ви пожелавам. Благодаря. Мисля, че леко е сбъркан разговора, защото аз не чух в исканията на тези протести въпрос за цени и субсидии. Мисля, че те не говорят за цените в момента. Проблема с свръхпроизводството на пшеница, то е идентичен проблем и за Украйна. И ние по кой принцип точно трябва да се грижим как Украйна да пласира? Нали? Говорим за пазар. Между другото, аз не съм, че субсидиите са най-вредното нещо, което Европейския съюз направи. Ако ще бъдем един свободен пазар, тези субсидии изкривяват на ниво цяла Европа във всеки един бранш, и смятам, че това създаде огромно изкривяване, огромно криво огледало, подпомагане на определени сектори, някак си се загуби чисто пазарния механизъм. Нали, мечтахме за един чист пазарен капитализъм. Другото нещо, което е отвратително грозно, е, че се фокусира именно върху това, че протестират богати хора. Цинично звучи, но Оскар Лаут казва, че единствените, които мислят за пари повече от богатите, са бедните. Няма нищо лошо хората да богатеят, ако го правят по почтен, проверен начин и ако спазват правилата на пазара. Защото ми се струва, че ние го играеме, ама хем сме капиталисти, ама хем ги стрелям, ама той си купил, що да не си купи. Кому е необходимо в България да се създават постоянно хора на социални програми, хора, които... Ма нека богатеят хората.
богатия човек е добър и за магазина, и за фризьора, и за сладкарницата, и за строителството, и за всички. Какъв е проблема? И дали ако в случая не коментирахме, защото ние имаме ясна позиция по конфликта Русия-Украина, дали ако Украина не беше в тази позиция, именно поради тази причина попада фокуса и едва ли не от един чисто търговски спор, защото, извинете господа, които сте в студиото, но ако до момента тази стока е внасена в България, аз по никакъв начин, защото аз разбрах, че 22 стоки са влизали без да бъда информирана. Не съм видяла, вие видяли ли сте метод Украина? Например, аз не, че има нещо лошо. Ма нека си влиза. Всичко да си влиза. Но ние не знаехме, че те ни хранят толкова много стоки. И разбрах онзи ден от Кирил Петков, от министър-председателя, виждате ли, ако искаме месото да ни е по-ефтино, ако искаме това, ма то не е по-ефтино. Дори да е имало такъв регламентиран внос. Ма то нищо не е ефтино. И в края на краищата няма ли някой да каже истината? Какво искат протестиращите? Защо протестират? Ето сега е момента. Господин Вукодинов от протестиращите, благодаря ви за мнението. Влиза в студиото, облечен така видно с протестърски. Здравейте, господин Вукодинов. Здравейте, всички. Първо да ви помоля, току-що имаше зрителски въпрос. Почвам ви още преди да сте влезли. Имаше зрителски въпрос, какво точно искате. Две-три изречения, доколкото договорите нашата зрителка, тъй като ние в студиото не се съмнявам, че сме запознати с вашите искания, но да кажете две-три изречения за какво точно се борите на този протест. Добър ден още веднъж. Извинявам се за закъснението, но на град Септември около 4 часа имаше на две места по 2 часа блокада от полицаите. Независим... от полицаите? Чакайте, да, независимо, че изпълняваме всички изисквания за движение по пътищата и понеже сме целеолисти, кавички или без кавички, имаше проверка за наркотици, може би тук трябва да направим такава, имаше проверка за алкохол и то за алкохол и то, представете си, на някои от пунктовите имаше по 2 пъти проверка. Явно хората пият между проверките. Това е на страна. Какво искаме? Това го знаете, какво е написано от инициативния комитет, който вече набъмна на 27 организации, ако сте го видяли. Няма да ги повторям тези неща. Аз ще го кажа на прост език. Ние нямаме равни условия за производство. И оттам идват целите проблеми. Чисто просто вноса от Украина, за който явно ще говорим след малко, приля чашата. Ами ние започнахме този разговор, така и има много неща, които остават неразбрани, например. Защо трябва да се подпомага и да осигуряваме монополен пазар на един сектор, който миналата година реализира доста добри печалби? Бихте ли ни обяснили каква е вашата логика? И след това ще продължим с другите въпроси, защото наистина се натрупаха в ваше отсъствие доста въпроси и от зрителите и тук в студиото. Много интересно как се манипулират цифрите. Явно са добри специалисти тези, които умеят да ги манипулират. И виждам в различните ефири все едни и същи хора. Някои са сериозни титли. Ще кажа на български език за титлите. Това, че има ни 2 милиарда, 5 милиарда, 10 милиарда там обороти и печалби, никой не го разделя на 70 хиляди стопанства. Става дума за земеделието в края на кръщата. Никой не казва, че е само за зеленопроизводството. Това, че има 2 милиарда и половина, нали, услужливо. Вчера веднага излезе и НАП да покаже 2 милиарда и половина и 600, ги казах в началото, милиона печалба миналото. Я после казах, че като ги разделиха между физически и юридически лица, е малко по-малко, майче 2 милиона и 300 и нещо. 2 милиарда, извинявайте. Няма да спорим за това, но пак не са дели на 70 хиляди производители. Вярно, някой има 10 милиона, някой има 10 хиляди лева печалба, някой може би има 10 хиляди лева загуба или 2 милиона загуба. Не трябва да бъдем слагани всички в един чуп. Така, и господин Белев говори за това. А в този аспект вие подкрепите ли предложението на премиера Денков да се променят правилата и парите много по-лесно достигат именно до по-дребните производители, които имат нужда, които са по-крехки, имат нужда от повече подкрепа? Аз ги подкрепям и с двете си ръце, само че господин Денков е незапознат. И не е редно да се изказва той по тази тема. Защото има общи европейски правила, има обща стопанска политика, която на всеки 7 години се преразглежда. Кога накланят везните в една посока, кога в друга. И това няма как да се определи от България. И освен това, пак се манипулира с тези изкривявания.
Около 35% от средствата, които влизат в България, отиват директно към малките и средните производители от уязвимите сектори. Така ли, господин Белев? Мога да ги изделим по проценти. 13% обвързана потреба, 2% млади фермери. Преразпределително плащане. Всеки малък земеделец взима 50% по-голяма субсидия. 50%. Тези зърнопроизводители, дано тук да използваме тези грозни думи, защото наистина аз ще напусна студиото, ако се използва грозните думи, които ги... Коя? Да, коя? Благодаря ви за което. Не сме използвали. Да, няма да говоря за думи. За защото коя грозна дума говорите? Подарявал съм целковен речник на някой, които в пленното ми е плава преди 12 години, съм подарявал такова речници да видя, че такава дума не съществува. Тази, която е масова навсякъде. Ние трябва да се уважаваме, защото ние сме хора, работещи като всички вас. И то вече поколения. Аз съм 32 години в браздата. Тези милиарди, които всеки казва, че ги дава, първо идват основната част от Европа, второ, на единица площ са всичко на всичко 20 лева. Всичко на всичко. И в новия програмен период пак това е заложено. Всичко останало е срещу определени задължения. Определени блага, които ние трябва да доставим на обществото. И нали държавата... Нали ги доставяте безплатно? Има блага и безплатни. Няма да навлизаме в темата, защото е друга. Има задължителни стандарти, има доброволни стандарти. Задължителни стандарти са безплатни. Но не... темата е съвсем на друга за това нещо. Така че... Само за едно сравнение, защото всеки ги гледа тези. Никой, ако субсидиите бяха някаква примамка за бизнеса още, това отдавна приключи. 2007 година, когато влязахме в Европейския съюз, аз плащах 10 лева рента в моя район Пловдивски, който работя, и получавах 14 лева субсидия. Може да ги сравните тези неща. Значи, субсидията идваше при мене, и 4 лева оставаха в моето стопанство да правя нещо. Ние не сме стигнали до буджанските ленти от 120 лева или колко там точно. Но зависи от цената на зърното и конъюнктурата, ленти от порядъка на 60-70 лева вече са обичайни. Добре, аз ви моля нека да не влизам... Нека завърши това сравнение. Да. 20 лева е стандартната субсидия, плюс 10-12 лева, които можеш да докараш от изпълнение на определени еко-схеми задължения. До 30-32 лева. Това е до сега така. Това е за едрия производител, който е трябва в нашите очи. Той плаща около 60, да места 80-120 лева лента. Значи, още 30 лева той трябва да извади минимум, а на места още 90, от производството, за да плати на населението. И тези 2,2 милиарда, дето отида за цялото земеделие, за зърно производство, около, ако говорим за 25-6 дека зърно производство, но аз искам да говорим за земеделие, а не за зърно производство, са около 500 милиона задължителни и около 250 милиона срещу задължения. Сега 750 милиона. Тези 25,8 милиона декара, които са зърнени и технически култури, плащат само те над 2 милиарда лева рента. Те плащат над 2 милиарда лева рента, а получават около една трета като субсидии. Сега... Аз съм първият радетел за спиране на субсидиите при едно единствено условие. Нула. За немеца, колегата фермер, за французина. Не мога да ви покажа една графика, какви са субсидиите, да, които ни знаете. Се. Нека да не забравим откъде идват. Вижте го. Добре. Ето е графиката. Не знам коя камера. Малко да трудно ще се види, дребно. Дайте се едно изречение, защото времето ни притиска много. Ето е графиката, бъде за вас произведението. Това са ради малата много неблагодетелства на субсидиите. България е тук. При средно ниво 26 евро за Европа. Аз ви цитирах цифрите. Значи, може би, България е тук, най-накрая, наравно с Литва, Латвия и Естония. И ако нещо трябва да се променя, освен тези конкретни неща, за които ние ще говорим, трябва да се променят правилата. Едно време ни казаха, или мащиката Европа ни казваше така. Вие сте доведените ли деца, обаче виждате ли, вашето мляко, което сучите, е по-ефтинко. И заплати по-ефтини, фонтрамов заплата, режийни, машини, препарати, консумативи. В момента всичко е на европейски, а понякога и световни, и на по-високи цени. Ще ми позволите ли все пак и аз да свърша нещо от това студио, да поставя с някакви въпроси, защото те напират в мен. А също така събеседниците нещо, ако искате да коментирате, се чувствате свободни във всеки момент. След като е толкова трудно, господин Вукодинов, защо ето господин Белев посочи като данни преди това,
80% от площите в България са засети с пшеница. Ако нещо е и много трудно... Изобщо не е вярно. Зърнени култури. С зърнени култури, да, и... добре. И пак не е вярно. След това един... 11 милиона, 12 дреголи в цифри. 11, 12 милиона пшеница, да. Милион, милион и половина и чимик, и другото е дреголи. Около 14 милиона. Зърнени говорим. Зърнени, да, извинявайте, моя грешка. И още един друг въпрос. Какво толкова ви пречи вноса на украинско зърно? Защо в България, например, не е имало, да кажем, протести срещу вноса на домати от Турция или на селскостопанска продукция от Русия, да кажем, в миналото? Никога. Или дени от Македония, или нещо такова. Има доста протести, имаше и има. Македония ни е основният носител на ябълки. Така, обаче никой не блокира пътищата заради ябълките, които влизат от Македония. Имаше и в труд преди две години имаш. Не е блокирана държавата никога, както сега толкова мащабно, както вие го правите в момента. И още един въпрос, ако ми позволите. Вие притеснени ли сте от това, че някои хора в бранша, едри производители, изключително показно вадят пред обществото един, как да го кажа, доста висок стандарт на живот? Разбирам на къде биете. Аз тая тема не ми е приятна. Ако питате лично мен дали трябва да има толкова средни стопанства, може би не, но това е морално определение. Държавата си беше свършила работа през тези 30 години, не беше сложила правилата и всеки да си изпълнява нещата спрямо правилата. А правила няма. И вие много сега е трън в очите. Само допреди 10 години имаше постояща земя в България, може би и допреди по-малко. Само допреди 10. Господин Белев, да не виждам, че прави някакви... Не е вярно. Кое е? Тоест, обработваемата земя не е мръднала. 2000-та година са 3,4 милиона, сега са 3,45. Не е мръднала. Намалени са трайно затревените площи. Имаме загуба на 400 000 хектара трайно затревени площи в нарушение на договора ни с Европейския съюз. Това не е проблема. И тези намалени площи за сметка на какво са основно? Като почнем от фотоволтаицата, което е супер модно сега, и минеме през цялата урбанизация на Пловдивското поле, което стана една прекрасна промишлена зона, и завършим. Ние къде сме тук? Аз това питам къде сме. Къде е нашата вина тук? Не. Ние не говориме за вина. Говорим как ще излезем напред. Защото проблема ви в момента не е между вас двамата за тази година. Проблема ви е за до година. Ние сме партньори 30 години и сега в момента защо не сме партньори? Сега разбирам желанието за по-големи печалби. Това е естествено желание. А вие нямате желание за по-големи печалби? Имам ви желание за регулярни печалби. За да може да си плащаме и да се развиваме. Може да не са големи. И не са толкова големи, колкото и че става. Добре, кажете ми, защо е толкова болезнен за вас вноса на пшеница от Украйна, след като той не съставлява... Нека съм чест, пшеницата общо, зато не е най-големия проблем. Да, слънчогледа също не е проблем, господин Вукадинов. Предишната година внесохме 1 400 000. Реколта 21-та година. Сега внесохме 400 000 тона и това беше големия проблем да го включите, да се включите в инициативата заради слънчогледа. Имаме мощности, може да го преработим и този слънчев. Нас не трябва. Ние не натоварим или мощности не може да произведем конкурентна продукция. Знаете, че тя трябва да се изнесе. България е малък пазар. Вие имате две възможности. Или да продадете слънчогледа за експорт, или да го дадете на нас да го преработим. Но той е за експорт. 85% от слънчогледа, пресолио, шрот или като слънчоглед, той е за експорт. И тук е голямото влияние на Русия. Русия никой не е споменал, тя вече е по-голям производител на слънчоглед от Украйна. Тая година чакат 17 милиона и половина. И двете страни определят цените на слънчогледовото олио, там и на слънчогледа. Така че аз не виждам... А миналата година Украйна изнесла 2 милиона тона. Не, кой знае какво количество. 12 милиона, 10 милиона тона е преработила. 5 милиона тона олио, 5,200 е произвела Украйна в тия тежки условия. Така че ние търсим възможности, откъдето може да внесем. Да, 2020 година внесохме от Русия. Тогава от Русия може да се купува. Нямаха експортни такси. Внесохме от Русия към 400. Вас не ви обвинява за монополно положение, защото нас не обвинява, чувам, нали? Ами така се получава. Не, сега, вас не ви обвиняват. Ако сега господин Вукадинов се разреши внос от Русия, по същия болезен начин ще реагирате, както ако идва суровината от Украйна. Вижте, дори да нямаме, това са трети страни. Колкото да ви звучи като
довод, който не е сериозен, в тези страни не се изпълняват нормалните практики. С помощта на господин Белев и други екосхеми, екоорганизации в Европа, не казвам, че е неправилно, може да е правилно, ние всяка година имаме отпадане на няколко процента от препаратите. Може да е правилно. Има си специалисти да кажат. Тези препарати и технологии не отпадат нито в Русия, нито в Украина. Мога да ви цитирам конкретни препарати. Не, моля ви се, само дайте да не изпадаме, защото нужда. Ние сме неподготвени. И като цяло не е произведено по европейските стандарти, които ние сме длъжни да изпълняваме. И ги изпълняваме. Нямаме. Естествено, това е, освен другите фактори, там се прави по-евтино производство. Така че, ние така не, че ще го продаваме на вас, господин Янев, но правителството виждам, че сега ще изкажа моя мнение, защото нямам мандат от асоциацията, от инициативния комитет да казвам какви как ще протичат евентуално бъдещите преговори и кога ще започнат. Виждам, че започва да говори за отлагане за известно време на този въпрос. Дайте да го отложим за 6 месеца, когато изкупувате нашия слънчоглед и от тогава си купувайте. Тоест, вие искате да ви се гарантира пазара в края на края. Поставяте в една ситуация, чакате, не ви харесват в момента цените международните. Чакате да се вдигнат. Значи да няма международни цени. А в същото време не ни давате и да внасяме. Слънчогледа няма. А миналото, началото на тази година... Има пазарни цени. Вие имате, аз ви казах, имате възможност да продадете слънчогледа на търговците. Да го изнесем и като семе. Ние в същото време ви предлагаме цена също. Вие в едно от предните интервюта казах, че не можете да си позволите да губите, нали така? Да купуваме на загуба? Да, вие казвате, не може да произвеждате на загуба. Ние не сме магиосници, как да го направим? А ние как да купуваме на високо и да продаваме ефтино. Виждате ли, господин Гаврилов? Значи ние трябва да направим вместо вас. Ако е някакъв друг сектор, подобен спор няма да бъде на вниманието на обществото. Абсолютно. В момента, съжалявам, казвам го така, с най-голямото уважение, вашия търговски спор го превърнахте в проблем на държавата. Ма извинявайте. И на гражданите. И на гражданите. Да. Извинявайте. Моите най-големи уважения. Но не можете един търговски спор да го вдигнете на политическо ниво. Защото ви давам, ако производителите на вино нещо спорят с Била, че им купува ефтино, извинявам се, нали, с някой от големите търговски вериги, че им купува ефтино стоката, трябва ли да отидат да затворят булевардите, защото някой не им купува стоката, на която цена те искат защото да продават. Защото този някой първо тръбеше, че купи на 1020 лева слънчогледа от продани на Мицинцата от Украина. Така ли беше? Такава е била цена. Може в този период, ще ви покажа фактури Лигеноса, 760 лева купите. Не в този период. Точно ако в този януари период. Месец е имало определена цена, е закупен украински средата слънчоглед. Средата цена от 1 март месеца... до 30 март 2020 лева. Два месеца трае вноса на този слънчоглед. Ако вие сте продали февруари или март, сега не знам дали осъзнавате, обаче, докато спорите тук помежду си, аз и господин Белев нямаме отношение никого към вашия бизнес. Единствено купуваме. Айде, аз не купувам олио, но купувам някакви други продукти, но всички купуваме хляб. Никой от вас не говори за интересите на потребителите, тези, които осигуряваме бюджета. Субсидиите, колкото да се ви малко, идват от нашите данъци. Аз не искам да ги имаме чувство. Ама искам конкурентно производство, равно с другия. Значи, нека да признаем. Твърденията, че в Европа всичко е еднакво, не е вярно. Давам и пример с ябълки. Ябълките в повечето страни от Европейския съюз, включително основните доставчици в България, нямат едно евро субсидия. България има, в Гърция има, но има държави, в които няма субсидии за ябълки. Тъй, че това е местно решение, ние трябва да му намерим решението, защото вие ни включвахте в момента, цялото общество включихте в този спор, но отново ви казвам, помислете за следващата година. Ако сега успеете да се договорите нещо, следващата година няма да успеете. Защото то не може с една и съща стомна няколко пъти. Ако намерите решение за до година, мисля, че ще намерите и за тази когато година. Има пазарни реални отношения, аз мисля, че проблеми няма да има. Когато се опитваме този пазар да го регулираме по някакъв начин, ние занимаваме обществото, защото се прие едно решение, което не трябваше да се приема точно в този момент, да се забрани внос от Украина. Никакъв ефект не оказа това. Той е внос, той навреди само на преработвателите. Той не помогна на цените да се вдигнат. Напротив, цените паднаха. Защото паднаха външните цени, международните. Не, защото вие спряхте да купувате.
Ма не искаме да работиме само, не искаме, искаме да запълваме капацитета. Аз ви продавам половина с човек и 10 дни, не ли че на вас, на, там, на който, да, който е преподавател, 770 лева, днеска никой не ми дава 670 лева. И вие решите да блокирате държавата, понеже... Не, не блокирам за това. Аз блокирам държавата, защото нямам равни условия за производство с европейца. Ние сме едно семейство, искаме равни условия, минаха. Минаха. Това разминаване в условията от десетилетия, господин Вукодинов, от 20 години, че и повече. Искаме политици, досега... които да ги извоюват и виждаме, че държавите го правят. Ама Хърватска влезе онзи ден в Европа. И стига да ви покажа къде е Хърватска. Онзи ден влезе в Европа. Ясно е, така са договорили. В смисъл, Хърватска е тук, 20 години си траяхте. Само да ви кажа, сега... примерно в Италия предишния финансов период всичките екологични схеми бяха затворени и бяха дадени им парите за Натура 2000. Знам, защото се занимавам с Натура 2000. Тъй, че всяка една държава си решава по различен начин въпроса. Дайте да намерим някакви решения за България, дето да ни дадат някаква визия 10 години напред. Няма как да продължаваме с 5 вида зърнени култури, да покриваме цяла България и да се оплакваме, че са ефтино. Ми да, то добре, че има някакво производство. Ми ако нямаше производство... Ма ние винаги сме ги хвалили, че има производство. Ако нямаше производство, ето за жито никой не спори. За 2 години сме внесли от Украина 20 000 тона. При 13,4 милиона производство. Никой не спори за жито, защото при нас няма как да го... да сложим една допълнителна стойност да го преработим. Ние като го вземем, ще трябва да го изнесем. Ма той също нещо, е със слънчогледа. Нещо, не само това. Така е, че житото на декларацията му пише техническо. И ако някой иска да прави някакви неща, ще трябва да сложи много главата в турбата. Добре, как, само за момент сега, да спреме, защото имаме един зрител, който вероятно телефона му е залепнал на слушалката и му давам сега възможност да се включи. Благодаря ви за търпението, но исках да се получи смислен разговор в студиото. Слушаме ви сега. Благодаря ви, господин Гаврилов. Доктор Бодуров е на телефона. Здравейте. Здравейте. Вижте, изпаднахме пак в една ситуация, която е от 32 години насам. Когато някой вдигне глава да протестира, започва тоталното оплюване. Вие говорите само за зеленопроизводителите. Чухте ли животновъдите и растеневъдите, другите, че те подкрепят протеста? Много е смесена реакцията там. Моля ви се, има асоциации, които се обявиха против протеста. Там да, няма еднозначно отношение. Каква е причината да го подкрепят? Защото един животновъд получава три пъти по-малко, отколкото тези, които са в Европейския съюз, които са в западните държави. Това нещо не го казвате вие. Не, напротив, десетки пъти сме го казвали. Понеже зърнопроизводителите подскочиха и то с право подскочиха, защото хамбарите им са пълни, складовете им са пълни. Аз съм съгласен да внасяме външна продукция, но когато нямаме наша продукция. Тоест, вие смятате, че на всички български производители трябва да им е гарантиран пазара, независимо от пазарните условия и независимо от себестойността на продукция, която произвеждат. Тоест, ако аз произвеждам салфетки за маса, трябва държавата да ми гарантира, че те ще бъдат изкупени. Така ви разбрах аз. Само да не, държавата не трябва да гарантира, държавата трябва да прави така, че да им помага по начин, по който да не бъдат ощетени и да излиза нашата продукция, когато имаме излишъци. Добре, обаче, когато нямаме излишъци. От другата страна на това уравнение... Когато имаме в момента... Извинявайте, доктор, от другата страна на това уравнение седат други български производители, които произвеждат олио, те пък има точно конфликтния, обратния интерес. Пазарът да бъде освободен. Господин Белев говори за ябълките. Господин Белев говори за ябълките. Едем ли български ябълки? Нека да ми отговори на въпроса. Пазара е залят с абсолютно чужди плодове и зеленчуци. Дайте да затворим пазара и за ябълки в такъв случай. Няма да се изолираме. Нека да се обърнем. Вижте, нека да се обърнем с разбиране към тези хора и да спрем да говорим кой имал Майбах и така нататък. Виж, това не говорим българските политици какви коли карат. Напротив, говорим. Как живеят? Говорим, не, защото тези хора в момента се опитват да убедят обществото колко са зле икономически и финансово. И, например, не. Това, че ние миналата година давахме подкрепа от бюджета за горивата, когато българското правителство даде на всички фирми, те са отишли включително и в такива хора, които са имали майбаси, самолети, яхти. Майбасите е най-видимо, защото го виждаме. Не, господин, те не се мъчат да ни обидят. Те не се мъчат.
Те искат да кажат, че ние имаме свръхпродукция. Складовете са пълни, така, а в същото време внасяме. Разбрах. И внасяме от една държава, която две години се води война. Разбрах. Казва ли някой чиста ли е тази продукция? Да, каза Българска агенция по безопасност на храните, цитира брой извършени проверки в точки. Аз съм резервиран към тези изследвания. А, това е друг въпрос, че вие сте резервиран, но има на официалния компетентен държава. Защо станаха на капитана? Мога ли да се намеся само? Така, добре, благодаря ви. Да, и аз ви благодаря. Ще кажа само, че всички казват, оттам е мръсно. Само, че някой да каже, дали в България е чисто. Миналата година бях за малко в управлението. Няколко, 6-7 месеца. Ми оказа се, че има бюджет за 500 почвени проби, бабаха. Това е. За цялата година 500 почвени проби. Ние нямаме актуална карта на замърсяването и 500 почвени проби за 3,5 милиона хектара е прекалено малко. Там трябва да се върви регулярна почва. Но вие пак обръщате. Имаме си списък на позволените неща. Ние сме акуратни изпълнители и производители. Обръщате разговора. В трети страни се прави по различни технологии и ние говорим за трети страни. В Европа при разни... Турция внасяме толкова с препаратени закони. Украина, съгласно с споразумението от 2016 година, което влезе за свободна търговия, тя пое ангажимент да синхронизира изискване. За колко време и кога? Моля? В препарати за колко време и кога? Ако говорим, за тези примерно... законни препарати, които говори господин Белев, те се продават по килограми и две, няма как да дадат при нас, ми те идват една част от Украина. Значи... част най-близко идват и от Турция. Но и от Украина. Не може да имаме отровени риби от дедете. Вие нали разбирате какво е това? Отровени риби от дедете в България през 2020 година... Ама известаме разговора. Това и ние означава, говорим, че... Ние говорим, вие пак темата променихте, че сме зле икономични. Да, има колеги, ще фалират, не са един и двама. Но как трябва да ги подпомогнем? Да, но не са един и двама. Ако продължим още една година, ще сме много. Защото... Но вие... Коронавируса, всички видови помощи, както и миналото година държавната помощ за последствията от Украина, при нас точно за зърно производство са нула средства. Някъде сте чули нещо по това, което сме искали? Нула! Повтарям го, трябва да го напиша. Чакайте, вие не получавахте ли подкрепа за цените на горивата, когато беше минало? Това се, за горивата не сме получавали. Ние си имаме схема за акциз, която е европейска практика, друга тема. Там е оцветен, тук е по 30 и колко стотинки се пада на литър и до облегчение. Така. Това се от 10 години си. Ебе, тя е цяла Европа. Не е само при нас почти. На всякъде само, че там е маркирано. За тези горива, вие сега ни карате последните две години да плащаме печалбите на всички. На торовите заводи и вдигнаха гъста, ние купихме по 2000 лева тор. И това производство с 2000 лева тор. Сега 600 лева нямаме пари да купим. Това е същия. А сега в протеста включено ли искане също торовите заводи, както са вносното? Никой може да направи за торовите заводи. Пазарна економика. Ама те им дадаха тогава доста пари за гъста и те си ни продадаха на 2000 лева тура. Същата работа е с тока, същата работа е с другите и ние обрахме всички негативи. И това производство е с всички тези скъпи производства. Не, сектори, които не получиха нищо. Творческите сектори не получиха нищо. Културата практически нищо не получи. Земеделието получи, но зърното производство не е получало. Това, което у мен лично ме обърква е, че ето вие изтъквате проблеми, които са разбираеми, чисто логически аз ги разбирам. Обаче във вашите искания отсъстват торови заводи, отсъстват всякакви други неща. Единственият проблем е вноса от Украина. Нищо друго казвам не е. Казвам ви, че вноса от Украина преля чашата. Проблемите са, че нямаме равна писта с европейците. И ние търпяхме толкова години, понякога сме имали печалби, понякога сме нямали. Това не е въпроса. Добре, естествено се борим за печалба. Господин Янев, просто кратък коментар да пусне. Кой ни произвежда за печалба, господин Янев? Нямаше да спорим и сега, ако не беше въведена тази забрана април месец. Най-напред едностранна, после на 2 май европейска забрана. Тя се въведе, защото складовите бяха пълни, нали така беше? Но те не бяха пълни само с слънчоглед. Те бяха и с пшеница, и с царевица, с всички тези неща. И според мене, тогава много неправилно се подходи, за да се въведе тая забрана. Нямахме внос на пшеница и царевица по 20 000 тона. Нищо не е, нали? Това беше проблем за Европа, за Полша, само, Унгария. Ще измества малко сроковите. Да. Нямаше да спорим, ако март месец 2022 година, тогавашното редовно правителство
чието министри, една част са и сегашното правителство, не направи няколко откровенни глупости. Знам добре. Да. Ама нека да ги знаят зрителите. Да. Кажете ги. Така, първа глупост. Ще забраним износа на българско зърно. Това са факти. Оттам, затова останаха складовете пълни 22-та година. Защото щяло да има, може би, облъчване на следваща култура, да ще даваме 1 милиард да изкупуваме. Резерв. Господин Василев, сегашният тогавашния финансов министър, каза абсолютно гласно. Аз не мога да забравя износа, но ще го забавям колкото мога. Ние загубихме лице като партньори България. Аз не съм износител. Загубихме възможността тогава да продадем на добри цени българското зърно. То не беше в нашите ръце, най-вероятно в търговците. Март месец 90% в търговците. Може би щяха да направят някакви маржове, живи и здрави. Щяха да направят печалби, щяха да влезат данъци. Ще посрещнем новия сезон с празни складови, с възможност за купуване, с ищах за купуване от страна на търговците, дори с по-малък ищах за печалба. И 22-та година нямаше да затисне 23-та. Така ли, господин Янев? И всички тези откровени неща доведаха. 1 милиард го въртяхме. Колко време, господин Белев, вие бяхте правителство. Какво стана с 2 милиарда? Аз изобщо не съм съгласен с обещания, които не се изпълняват от правителството. Та никога не иска това нещо. Ма, ето сега, примерно, искате да забраним вноса на месо. Кажете ми колко месо сме внесли последните години от Унгария, от Украина. Сега това е инициативен комитет, трябва някой животово да говорите. Еми аз ще ви кажа. 0. 0 килограма от Украина последните 2 години. Това е резултата. Какво гониме в Украина месо? Този въпрос не е към мене. Добре, нека да пуснем сега последния зрител за тази вечер, че разговорът е доста динамичен. Така малко лимитирах изявите на зрителите тази вечер, за което моля да ми извинят, но заповядайте, вие сте последният, който се включва. Здравейте. Здравейте. Тук много неща се казват по цял ден и така нататък. Направи впечатление, че нашият министър на земеделието беше изненадан в началото, когато му записка за това, че България се оттегли от забраните, после окупити и така нататък. Вижте, върна всяко съмнение, поне за мен, върна всяко съмнение, че става просто за американски мераци, да си пробут украинската пшеница тук в България. Вероятно знаете, че милиони хектари се държат с американски фирми. Дори Виктор Орбан има изказване по този повод, казва, че няма да допусне американска пшеница в от Украина в Унгария. И тук възниква въпроса, защо пък България се оттегля, а пък забържете, Полша, Унгария и Словакия продължават да държат на забраните. Тук изобщо много хора загрижени за украинското. Аз лично съм чел регламента, с който става въпрос да се регламентира вноса на украинската пшеница или въобще украинските зърнени култури. И там директно пише, че могат да се внесат без фитосанитарен контрол. Без фитосанитарен контрол. И това е големия въпрос. А не цени пари и така да. Здравето на българите е големия въпрос. Защо са тези изисквания европейски, за да се оглежда сервиси и така нататък, за здравето на хората, не? Една от функциите на държавата е социално. Изведнъж заради гмилата на Украина, ама дайте да така. Значи, който е загрижен толкова за Украина, ами да хващате пушката и да отива на фронта. А обаче не цял народ да играе по свирката на или една голяма част на някой човек, който иска да е обязателно така. Само да ви попитам аз нещо. Не да кажа, само, че може ли само за секунда? Може ли само за секунда, защото сте доста разпарен? А който е загрижен за Русия, да хваща ли пушката и да отива на фронта? И няма само нужда, защото Русия си взе това, което иска. Добре, тя си го взе и така ще приключи трагично за Украина. Добре, благодаря ви. Сега, дайте само не напомня една мисъл, ще ви кажа. Не, моля ви се, той постави един много интересен. Забравих ви, че края на кръщата линията за украинския внос в Европа беше да се осигурят транзитни коридори. Това бързо го забравихме. За да нахраним бедните африканчета. Майче и хранат руснаците, но това е друга тема. В момента много бързо към хора като мене, с които няма такова сръбвам в този живот, аз съм вече дядо, и мисля за децата си, мисля вече и за внуците си. И така, живи, здрави, да няма от какво да се срамувам и каквото правя да ми в живота си 32 години съм дал на този занаят и да ме наричат първо терорист. Днеска чувам, че съм путинист. Не аз да, ние дете. Ако става дума за солидарност, голяма част това, че аз съм солидарен с Украина, но едното няма нищо общо другото. Добре, моля ви само да изясним един много интересен въпрос, постави зрителя. Полша, Словакия, Унгария запазват забраната, България не. Дайте да коментираме този факт. Още при въвеждането, аз преди малко започнах този въпрос. През тези страни наистина минават големи количества. Говорим и за пшеница и царевица. Аз съм чуглят.
Слънчоглед се преработва основно Украина. 2 милиона тона е изнесла миналата година за цял свят. Не. Тя се го преработва, произвела 5 милиона и половина тона олио. Колко купи този 2 милиона? Питам ви преди малко. Колко купи този 2 милиона? Миналата година, от миналата реколта, април месец, вие не спряхте. Е, колко купи се? 400 хиляди тона. Внеси България. По-миналата година колко? Колкото Румъния. По-миналата година сме внесли 1 450 000, от които към 700 000, 800 от Украина. Да. Това е бил внос. За двете години, но, да. За двете години вноса на слънчоглед, направих си труда да го поизчисля малко, 45% от Украина, 36% от Румъния. Точно така. Добре, обаче пак не получавам въпроса. Защо реакцията в Словакия и Унгария е различна? А между другото имаше един друг нюанс. България избърза да обяви своето решение преди Брюксел. Значи, след спирането на зърнения коридор през Черно море, трябваше тази стока да се насочи по сушата. Ние нямаме граница сухоземна с Украина. Тя мина стоката основно, нали, Царевица, 28 милиона тона изнася Украина. 12 милиона тона пшеница. Те се насочи към Полша, Констанца и във вътрешността на другите европейски страни. В момента тези коридори на солидарност, там се изгражда, се инвестират огромни суми, се изгражда сериозна инфраструктура. Железопътна, пътна, пристанищна инфраструктура. Последното предложение на комисара по земеделие беше да се субсидира и логистиката на украинското зърно. 30-40 евро всичко на тон. Всичко това е ясно. За да примири тука, и да замини. Тук при нас, при България, в България, ние събираме негативите от тази забрана. Ние преработвателите и държавата. Общото са изборите между всичките държави и всичките са пред избори. Ама ние имаме избори след 30 дни. Ама точно. Обаче България си позволи, независимо, че имаме избори, да вземе това решение. И забележете, година и половина ние вървяхме ръка за ръка с тези държави и само 3 дни преди взимане на решението, господин Вътев беше на среща с тяхните министри. И никъде нямаше и нюанс, че ще бъде взето това решение. И не случайно това решение беше взето в парламента. Господин Денков, който ни обвинява, че бил ни канял срещи, бил ни искал да договаря, министъра бил 5 пъти се договарял на разни конструктивни групи, те са за всичко друго, но не за тази тема. И не с нас. Забележете, 15 дни преди обявяване на протестите има входирано писмо за среща. Когато се обявиха, не намеряха време да се срещим. С вас се срещаха, господин Янев, нали? Срещнахме се вече някъде в края на август. След много молби да се видиме, защото... Значи, кога се взима подобно решение, трябва да се направи много сериозен анализ. Трябва да се предвидят и последствията какви ще бъдат. Никой ни не пита нас. Да, обсъждаха се вече, варианта се обсъждаше за продължаване на забраната до края на годината. Ние се молиме. 4 писма писахме, докато... Наши 10 милиарда оборот и 2 милиарда печалби всеки ги смята. Вашия оборот и печалби са по-големи. На няколко фирми. Защо не смятаме и вашите? Смятайте. Аз не искам да ги смятам. Мен не ме интересува. Боли ме, че на 70 000 човека регистрираме 2 милиарда печалби изболаха очите на обществото. Да, защото по-голямата част от парите, от субсидиите и от оборотите не са в една... Нали ви ги обясних преди малко? 700 милиона от 2 милиарда, пак ли да го повтаряме? Да, 700 милиона от 2 милиарда не са никак малко. Дай, само, не, само да кажа... За 90% площите. Мога ли да се метна само? Само да кажа, че примерно 8 милиона за една фирма субсидия е колкото бюджета на 3 селски общини. Или ние дадахме обществото, държавата даде по 1500 лева на пострадалите от наводнението в Царево и по 500 лева на пострадалите от наводнението в Карловските села. Колкото е субсидията за една крава. Имаме проблем. И този проблем всички трябва да го решаваме. Проблема е какво подпомагаме и срещу какво. Е, това е важен въпрос. Също какво? Какво да дава от среща? Добре, господин Вакодинов. А няма човек, който да получи 8 милиона, ако някой се ги е нароила? Не, една фирма, доказаха го, Бърт, направиха изчисления, показаха от Себра. Да, данните. Моля ви, понеже отивам към финал. Днес след обед така създаде впечатление... Ние бъдем с тези фирми ги дава на протест, едито са наши членове.
Добре, господин Вукодинов, само да ви попитам. Днес по всичко изглежда, правителството е готово да клекне пред вашите искания. Вие чувствате ли някакво удовлетворение от изявлението на министър Кирил Вътев, че ще се намери разрешение на всички проблеми? Разбира се, отново ви покани на среща, че ще има контрол. Това е договорено с Украйна върху вноса и че вашите искания ще бъдат удовлетворени в края на краища. Питам ви в личното качество, защото е ясно, че не представлява. Аз не мога да дам оценка от първо името на инициативния комитет от тези 27 организации, второ от името на Националната асоциация на зърнопроизводителите, която е с 20 регионални организации, която всяка регионална организация има някъде 100, някъде повече, някъде по-малко индивидуални членове. 2000 някои стоти члена, аз няма как да дам мнение, без това да се обсъжда и без да се излезе с мандат по този въпрос. Това, което беше обсъждано до момента и което аз имам информация, че са готови нашите представители, които евентуално биха отишли на такива преговори, понеже господин Денков достатъчно, всяка една нормална държава, той трябваше отдавна да се подава оставка. Дали да искаме оставка? Ние искаме, защото не искаме да става политически протест. Ако беше обикновен министър, най-вероятно ще сме поискали много пъти. Добре. Но искайки оставката на министър-председателя, нещата стават чисто политически. Но той би трябвало да се подаде с тези думи, да се извинява на два бъда, па на пет да се не извинява или как да прави. Другото... Така че екипа, който ще отиде и най-вероятно ще обсъждаме, той ще трябва да преговаря, понеже решението беше взето в Народното събрание, ако знаете. Защо? Като то беше в пълномощията на Министерски съвет. Не, то решението е безсмислено и това госпожа Танева го каза още на обсъждането значи, на Народното събрание. Явно някой да се изтри... То е безсмислено да, това някой, решение. Някой явно да се изтри ръцете. Това, че се бламира господин Вътев като министър, то са там тяхни проблеми, защото него го поставиха в дебитието. Затова, че някъде в този сложен конгломерат от управляваща коалиция ще трябва да се вземат решенията и най-вероятно ще бъде поискана среща с управляващите тези партии, защото явно те казват какво да се гласува следващия парламент. Добре, разбрах ви, че значи вие не настоявате за оставката на правителството, но е добре да си я на премиера, но е добре да си я подаде. Да ви помоля и вас... Не смятате, че би имало културна, нормална, демократична държава, където се стремим да нарече 70 000 човека терористи? Тук съм абсолютно съгласен. Смятате ли, че има такава държава даже... и че какъв министър-председател да има 70 000 човека? Нека да не казваме 700 000 или 7 милиона. Толкова са регистрирани. Чакайте, всичките регистрирани ви подкрепят. И не е вярно. Ето ги, ако не ги знаете, прочитате ги. Аз си направих труда да ви потърся исканията. Ми те половината от тези организации нямат сайтове. Вие знаете ли, че тези организации нямат сайтове? Те искат са повече чакси, ако забелязвате. Аз не ги разбирам. Добре, наистина времето ни изтече, трябва да приключваме. Благодаря ви, беше така интересен и динамичен разговор. И масло преработвателите. Между другото, това изказване на премиера Денко го бяхме подготвили, защото то е наистина много интересно и показателно. Просто не ни остана време да го пуснем. Уважаеми зрители, с това приключва днешното издание на Демокрацията. Видяхте така различни гледни точки по отношение на темата на деня днес, протестите на зърнопроизводителите и блокадата на страната. Ще разделяме се до следващия понеделник, когато ще се видим отново пак по същото време. И не забравяйте Демокрацията. Това си ти. Приятна вечер.